Здравейте всички, аз съм Веном и този клип ще бъде за да ви информирам с нещо интересно, предполагам. Някъде на 30 март се навършват 3 години от създаването на БГЦ, или от официалното създаване на БГЦ по-скоро. Така че аз реших да направя едно малко конкурсче или нещо такова специално за вас, което ще бъде на тема Minecraft. Рисунки, арт, както виждате в момента. Съм пуснал някои картинки, които да ви покажат горе-долу за какво става въпрос. Можете да нарисувате каквото искате, свързано с Minecraft, стига да включва мен, Sparko, ZZ или някои от другите, които са нали от БГЦ. В описанието на клипа ще напиша вашата картинка, кой трябва да включва. И да, това горе-долу ще бъде. Победителя, този, който ще направи най-готини рисунки или най-готина рисунка. Да, може да се включите с няколко рисунки, сколкото си поискате, стига да са хубави, нали? Можете на Photoshop да ги направите, на Illustrator, на Paint, на каквото решите, стига да са, нали, готини. Победителът ще получи Garry's Mod. Ако има някой друг, нали, който много ми хареса и направи нещо готино, ще получи утешителна награда, някоя друга игра, която още не съм преценил, да, ще има утешителна награда за още някой, който се е представил добре. Срока е до 29 март. На 30 марта ще кача клип с снимка, нали, там, на рисунките и така нататък, които сте направили, ще убива и победителя и така нататък и така нататък. Какво друго да кажа, къде да ги изпратите тези рисунки? Най-добре ще бъде да ми ги изпратите на имейла, който ще ви оставя отдолу. Той е немекопиритемаймунка@gmail.com. Ще оставя в описанието, изпращате ми там картинката, линк към картинката или я прикачвате към имейла, няма никакво значение. И си напишете, всъщност аз ви знам имейла, но си напишете някакви контакти там, Steam, Facebook, нещо друго там, имейл и така нататък, просто да знам за всеки случай. Си напишете, за да, нали, ако спечелите, за да се свържа по някакъв начин с вас, ако трябва и телефон. телефон не ми трябва, но нали да. Та горе, това исках да кажа, така, ще бъде готино да ви видя рисунките, понеже знам, че вие сте доста креативни, повечето от вас поне. И да, това е горе, което имах да кажа, пожелавам ви успех на всички, които ще участвате. И да, изпращайте си картинките, надявам се да бъдат готини, да включват мен, Sparko и ЗЗ, и другите там, чавета и така нататък. Добре, това е всичко. И ще се видим след 4 дена, т.е. ще ме чуете след 4 дена, когато обявя кой е победител в тази простотия. Уху! Чао!